Само Жака. И днес снимаме в гостем си на Майко! На това какво беше? Бол, да. Кажете си на да. Ча. Така. Да. Жака кой? Там. Пуговик. Хо, откъде ма биш, мой? Откъде ма биш, снимам хак. Добре, винаги алтавам от... Нямам клип с хака, да. Просто вижте. Вижте, просто какви са жалкари. Нямам клип с хака. Така. Имам ли някакъв хак тук да виждате? Не знам, аз не виждам поне. Контрол за хак, според мен няма тук. Добре, може да съм хак. Виж клипа. Нуб. Просто пълен нуб, жалкар. Какво така? Там се засна. Но да ще добро. Там се засне. Еми снимах колко съм хак, нали? Ако това е хак, просто... Защо? Просто не ги знам тия какви са. Би по 50. Ето. Виждате какво хузуни има. Бум, просто бум. Ой, спид хака ли включил е мой? И спид хака си включил евра. Много си добър с този спид хак. BG for the win. Ако мода с ръчетата е хак, просто кажете ми в коментарите и го спирам. Кажете ми, просто не знам какви жалкари има в България. Но явно са големи жалкари, в смисъл, да. Майко мило. Стяват се, бе. Ето ма шибна от 15 блока. Добре, просто нямам коментар.
хакери. О, и ти ли? И ти ли, бро? И ти ли? А, не, ти не си хак. Добре, хубаво. По-хубаво за тебе. Аз ще го пратя на онера, буквално. Ще го пратя на онера. Просто не мога, няма смисъл. Няма смисъл да се мъча с тия хакери. Или един приятел, който е приятел с админа, така да е онера. Ще му кажа просто прати този клип, да виждаш колко хакери има и да. Хоп, хоп, what? Просто е бати жалкарите. Гледай го! Просто той не ме гледа и ме убива. No comment, bro. No comment. И ти си бон спамер. И аз умрях. Много се изнервям. Not nice. Не знам за какво вика not nice. Добре, оставя го на половинка, мисля, че. Отдавна не съм стримвал. Което сори. Имате клипове все пак. Ей го, бол спамера, баце, бол спамер. Кога ще дойда с меча с жишка книжка? О, там ли си, бе, бро? Това бил вкъщата. Ти ли ме уби миналия път? Еми сега, аз ще убия. Радо е едно беге. Сега се чуди къде съм. Добре, до Дженна достатъчно. Трябва време за ПВП. Качам гръб. Не, бол спамер, shit бол спамер. Shit for бол спамерс. Ако аз бол спамна, нещо съм толкова скрив сока. И сега аз ще умра, нали? Ако не беше то бол спамер. Виждате. Добре, това не знам дали беше хак, обаче мисля, че И тебе ще пречукам. И тебе. И всички ще ва пречукам, бат себе. И тебе. То бол спамера, гледайте го. Гос плюс. Искам да направим 600 убийства поне в този клип.
Искам да сме прота. Просто искам да имам 600 кил. Някой от 600, нали, 600 кил да ни е хакер. Просто това ще е хайп. Хайп за мен, хайп може би за вас. О, изчакали ли та? О, спамер. Че е там ли си? О, какъв шот. Добре. Тук ще чакам. Идва ли някой? Не виждам никой. Някой няма ли да дойде? Те там се бият. Време и аз да отида там. За да се бия там. Време и аз да отида там, за да се бия там. Просто това нямаше никакъв смисъл. Да. Ако искаш ма би от 50 блока, нямам никакъв проблем. Само не знам как ще ма видиш. Ти може да си екстрей, между другото. Да. Просто не знам какви хакери има в България. Ето го. Здраво. Гледай. 2 в 1. Ама ги убих едва. Какво? Що лъжа това? Пише, че имам 1000 и нещо умра, някак имам 400 и нещо. 405. България the best. Пукам. Рип. Добре. Че не ми... умиране. Какво? Да пише умиране едно. Пак лъжа той. Нещо за киловете не лъжа, за дейтовете лъжа. Това ще е последния, така да, 600 кил. Това е 601. О, чакай, си имаш ли и бърз реджен ли от този хак? О, и ти ли си хакер? Не, ти не си. 602. 602 кила. Ще да видя клипа колко е време. 13 минути. Скачам още веднъж и това ме се дай за клипа. След като скоча още веднъж ще умра. Ето хакер ли? Сега да го видим. Добре. Това ще е за клипа. Аз бях Жака, но да ви харесва този клип. Да. Да. Това е. Някакво друго да кажа. Просто много хакери. И ако имаш по-малко хакери, ще да е по-добре. Бих казал. Така, още веднъж скачаме. Убихме хакера! Това бал спамер ме уби. Добре. Това ще е за клипа! Аз бях Жака. Да видим в следващия.